Здравейте, поздравители на YouTube, аз съм Showtime 3D. Ние ще оцеляваме на Майнкрафт в Ironcraft. Ето, ще ви разведа малко. С моите приятели, с моят един приятел много сме се трудили за това и сега ще ви кажа какво е. Това е един хотел. Това тук е рецепцията, ето двете страни. Тук е за чакане, за резервация. Ето тук, като влезе, като се портне до рез човек, идвайте тук, заобикаля, влиза, си прави регистрация. Както виждате, не може да се мине, защото се сложни с това слабо. Така да ви изведе да ви разведе и за етажите. Ето това е стаята, тази и ето тази стая са по-малки от тези двете. Не знам защо, но просто така се е получило. Моят приятел изчисли всичко. Извинявайте залага, ако има такъв, но на мен има, защото снимам с 5 фокуса. Ето, дано да ви харесва. Сега отиваме към най-хубавия етаж. VIP етажът, направен от покривата такация, печка, крафтинг тейбъл, голям чест, ендър чест, две легла, джанти тейбъл, наплувалния и малък чест. Навън ви очаква изненада. Ето, не знам какво по-скоро трябваше да се получи. Това да правя моят приятел. Ето, това мисля, че е нещо като шезлонг, не прилича на мен. Не казвам, ето, тук се едно как е подигнато и тук за краката. Забравя да махнем това стъкло, нищо. И ето, тук направихме едно джакузи и мислихме, че се получи много добре. Лично защото е хвърлено наистина много труд за направата на самият хотел, но главно за тази стая, за да се оборудва, дизайн, всичко. Да минем напряко. Ами, не знам дали ви харесва, но на мен лично много ми харесва. Сега ще ви покажа ето тук. Ще го разведа. Това е шопът на моят приятел, който ми помогна също за хотела, Showtime HD. Неговият канал Showtime HD Games BG. Абонирайте за неговият канал и за моят Showtime 3D и за един канал Alex Merker Games BG. Не знам дали ще го има в описанието, но най-вероятно да го има. Но нищо не обещавам. Мисля да снимам още един епизод, но ми е много чудно, на Ironcraft и после два на Skybook и ако ви остане време да снимам на някоя друга игра, то това не на нас, а на някакъв човек. Ето наш хареса, ето до тук. А той е намерил, че имаме хубава голяма сграда и се нанесва тук. Но нищо. Сега ще оберем дървата. Лично ние не сме влизали наистина много отдавна. И се надяваме да ви харесва как е станало. Мислим да си правим и къща, но нали ви казвам, че не влизаме отдавна. В принцип, ние преди влизахме много заради евентите, после се пристрастихме към този сървър точно заради евентите и защото се получиха много добре нещата. Така, ето виждате какви неща имаме
И това всичко от евенти, айс, кирки, бруни, какви работи. Имахме и ботълки за за левел. Лично аз съм се енчантал някои неща, а някои съм взимам от евентите. Ето, това е на един приятел, но ние не си ги делим. Ето виждате и ни очакват от нищо. Ни очакват още много често, за които нямам време, защото трябва да си правя клиповете по 10 минути, само това ми позволява програмата най-много по 10. Надявам се да ви харесат клиповете, които правя. Още не мисля да започна нещо като поредица. И ако започвам, ще бъде най-вероятно едната поредица на Ironcraft тук. Мисля сам да е, защото като говоря с моите приятели с нощи, между другото се опитах да направя клип. С нощи не качих, понеже винаги ставаха фейлове и наистина много се изнервих. Няма значение, това е друга тема вече. Ето и просто програмата ми не знам как. Очудвам се от така хубава програма Bandicam да мога да се чуят гласовете на моите приятели, когато снимаме. И ако може, пишете долу в коментарите, предлагайте игри, на които да играя, които на вас ви харесват, зависи ако си струва играта, разбира се. Ако не си струва, няма да снимам на нея. Надявам се да ви харесат клиповете, които правя. Като за финал, може би, не се знае още. След малко ще паузирам това. Ще обера житото. Ще видя още колко време ми оставя, ако е към още 2 минути. Няма смисъл, чакам да стана 10. Направо ще гася. Искам да знам дали ви харесват поредиците на Skywalk. Знам, че все още няма втори епизод, но до вечера, обещавам до вечера, ще има, може би, не съм много сигурен, но ще гледам да си спазя обещанието, защото мисля да правя още един епизод на Ironcraft веднага след този. И така, и ще се върна след малко. Оказа се, че имам още минута и нещо, но мисля да не чакам, защото някои клипове така ми се бъгваха, не ми ставаха винаги хубаво, пребваха се и така, защото снимам прекалено дълго. Но ще ви кажа чао и ще се видим след около половин час в следващия клип на Ironcraft. Надявам се да ви хареса клипа. Ако е така, коментирайте, оценявайте, дайте почтителен вод с палец нагоре, ако ви хареса този клип. Абонирайте се за канала ми Showtime 3D и до